Никога нямаше да обръщам толкова внимание на последната останала империя в Европа, ако тя всячески не се опитваше да повлиява развитието на родината ми. Русия достоинства има. И едно от тях не е производството. И въпреки това, страната има пословично големи претенции, че те колят и те бесят в определени икономически сектори. Днес ще ви запозная с нещо, за което борци срещу прогнилия Запад мълчат като пукали. Топ 5 на руските технологични провали. Ако още не си цъкнал към банката на канала Чефо, направи го, брато. Това е моят начин да се развивам и да достигам до все повече хора. А пък вече, ако си много заинтересуван от темите, които се разискват в този канал, може да станеш част от нашето Telegram общество. Имаме Telegram група, в която говорим какво да предстои във всеки нов епизод на канала Чефо. Благодаря ти! За смехотворните опити за създаване на какъвто и да е качествен руски продукт има историческа, нали, качествен, има историческа логика. Моят любим Георги Марков в заточните репортажи от България казва за западните вещи в комунистическа България. Никаква политическа пропаганда, никаква религия, никакво организирано промиване на мозъците и средства за масова заблуда не могат да постигнат този пропаганден ефект, който постигна западната вещ. Страстта към западната вещ беше съзнателна политическа реакция. Виж България, мисли за Русия. След падането на комунизма в началото на прехода към свободен пазар, руската икономика е в тотална стагнация поради традиционно ниското качество на нейните продукти и слабата им конкурентоспособност както на вътрешния, така и на глобалния пазар. Когато през 90-те западният продукт за първи път всячески пробива желязната завеса, хората виждат от първа ръка разликата и този култ даже се засилва. Само трябва да видим опашките при откриването на първия Макдоналдс в Москва и ти става ясно за какъв глад за западни стоки иде реч. Това е ключов момент, ознаменуващ абсолютния край на студената война с победата на капитализма над комунизма. Смятай, щом фастфуд верига предизвикала такъв фурор, какви са били липсите в страната само няколко години по-рано. А приликите между Русия и България от тези тъмни години са плашещи. Прослойки близки до властта изведнъж се оказват едри собственици на новосъздадените бизнеси и корпорации и те започват да ръководят икономиките и на двете страни. В Русия им викат олигарси, в България им викаме мутри. Виж Русия, мисли за България. И именно защото тези прослойки не са self-made. Те самите не знаят в детайли как един продукт или бизнес да е успешен в свободен пазар, заедно с принципите на демокрацията, правова държава, закони и без да принуждаваш хората да си купят твоя продукт, подобно на застрахователните ВИС и СИК преди 25 години у нас. Да, в последствие огромните природни ресурси на Русия, като нефт и природен газ, създават условия за голям износ, икономическа стабилизация и дори прогрес, но и това говори за най-голямата истина, която се прикрива. Русия винаги е разчитала повече на това, което дават огромните й територии, а не на качеството на това, което произвеждат хората. Ми не става само с суровини, пичове. Ако не си някое арабско емирство, където ти тече нефт от мивката в кухнята, би трябвало хората да са най-големият ти капитал, а ти правиш всичко възможно да не останат мозъци в страната ти. 10% от IT-тата напуснаха Русия през миналата година заради безумната война и с оглед на това, че поради санкциите, Русия е все по-изолирана от световната верига за доставки. Това значи, че все повече ще й се налага да си произвежда всичко сама. А когато нямаш традиции в качественото производство, си обречен на провали. В богатството на народите от британския икономист Адам Смит се дефинира един от основните принципи за богатство, прогрес и благополучие за един народ. Принципът за разделение на труда. Най-грубо казано, според него, ако имаме 10 души и 10 дейности, всеки човек трябва да хване една дейност и да я усъвършенства до перфектност, вместо 10 души да се опитват да станат добри в 10 различни неща. Съответно, ако Русия беше човек, ще е по-добре да разчита на друг човек, ако той се е специализирал в дадено умение или услуга. Например, производството на бургери и макфлърита. И ето за това санкциите са все по-ефективни. Русия е все по-принудена да се оправя сама и да няма разделение на труда. Разгледах реакциите на руски влогъри относно новата имитация на Макдоналдс в Русия, вкусно и точка, след като оригиналната верига за бързо хранене се оттегли от руския пазар. Мисля, че тези реакции са абсолютно достатъчно красноречиви. Защо новият Макдоналдс е провал? Върнете Биг Мак! Вкусно и точка, вие сериозно ли? Реквием по Макдоналдс. Това не е Биг Мак. Не лъжете. Напредък има, но няма вдъхновение. Ти само бургерите виж, брато. Какво остава тогава за коли, самолети, ракети, телефони?
Това са само част от причините за руската технологична немощ. Ето сега и топ 5 класацията. Бонус точка към класацията, руското виенско колело Слънцето на Москва отворило врати на 10 септември и затворило врати на 11 септември. Ето, ако не ми вярвате нещо, така, показвам ви го поне на три езика. Това е най-голямото виенско колело в Европа и е построено по случай 875 годишнината на Москва. Естествено, руснаците го правят с 5 метра по-високо от окото на Лондон, за да си го премерят не по жизнен стандарт или доходи с англосаксонците, а по виенски колела. И според мен, крайно време е така и Радев да основе една нова инициатива Виенско колело Рожен, за да ударим по маста с юмрук и да види света колко велика нация сме. Нямам съмнение, че Румба ще го направи първото най-голямо в света, след, разбира се, руското, което така ще е с метър по-голямо от нашето. Говорят Москва. Пето място отива при руската технологична мисъл в роботиката. Август 2022 на военно-технически форум на руската армия е представен нов революционен, смайващ, с привкус на 23 век куче робот, въоръжено с противотанкова граната. Целият свят притаи дъх, дали това няма да обърне световното военно дело, до момента, в който не се установи, че това всъщност е китайски домашен робот. Можем лесно да видим както абсолютната прилика в краката, така и сензорите на предната част, независимо че ватниците явно доста усилия са положили да ги прикрият посредством черен чорапогашник. А между другото, роботът го има за 1000 кинта в AliExpress, технологичният прогрес направо ни мой го спря. Ще браниш ли майка Русия с зъби и ногти, горди роботю? Разбира се, само първо да изгладя и да попия опиканото от болонката в коридора. Нека да запазим оптимизъм, обаче нещата прогресират. Само няколко години по-рано Русия не крадеше от Китая, ми директно караше хора да се преструват на роботи. 2018 на форум е представен роботът Алёша, който всъщност е костюм за 3000 паунда с микрофон, който трансформира човешкият глас в електронен. О, какво е това, нали? Чудо невиждано. Ето на това аз му казвам пробити непознато до сега визионерство. Четвърто място отива за руските убийци на iPhone. Те са толкова успешни и достоверни, че самият Лавров още предпочита да си ползва iPhone и iWatch. Кадиров също избира патриотичната опция за вражеска апаратура, независимо че по-рано тази година Кремъл забрани на държавните служители да ползват iPhone и поради, забележете, опасения за държавната сигурност на страната. И справо, със сигурност лелката в московското НАП има къде-къде по-големи държавни тайни в iPhone, отколкото външния министър на Руската империя. Вот эти к нам еще приползут на коленях и будут просить наших новых технологий, наших космических программ, и мы еще будем кормить Европу и Америку. Да, убедени сме. Първият руски смартфон Йотафон изгрява преди десетина години с гръб, който е заместен от черно-бял екран. Това е частна компания, която е била постоянно подпомагана и популяризирана от руската власт. Даже Медведев едно време изобщо не пророчески заявява. Apple напрягся, в общем. Apple напрягся. После нашего смартфона. Трябва и малко лъжа! Всякакто можете да се досетите, така Стив Джобс преди да почине малко си го е преместил от единия в другия крачол за Йотафон. След този въпросен Йотафон, Йотафон 2 и Йотафон 3, проблеми с производствата, безумна цена от около $800 за парче и логично мижа в интерес, през 2019 компанията, стояща зад проекта, банкротира. И ми ще будем кормить Европу и Америку. Гениалното идва от това, че Путин дори дава в ръцете на лидера на Китай Йотафон, за да се похвали с продукт, създаден изцяло в неговата страна и под неговата страна, визирам Китай. След западните санкции, началото на тази година изгрява нов убиец на iPhone. Телефонът AYAT1. Телефонът има специален бутон, който да спира камерата и микрофона, за да може абсолютната параноя на руската власт да намери някаква отеха. Нещо обаче така не са доизкусорили този последен писък на модата обаче и телефонът е направил едва 905 продажби. В момента аз съм убеден, че Тим Кук кърши пръсти и се пропотява по 7 пъти. И ми ще будем кормить Европу и Америку. И новината от последните дни е за руския телефон Airphone, пореден убиец на iPhone.
тия хора сериозно от 10 години имам чувство, че само бълнуват някакви убийства на iPhone. И аз въобще дори не искам да коментирам характеристиките на AirPhone, защото те по-скоро напомнят телефон от 2009. Операционната система е на основата на Linux, т.е. дизайнерите просто са пририсували иконките и ти го продават като революция. Трябва и малко лъжа! Телефонът струва 40 000 рубли или около 750 лева, което е около 3 пъти по-скъпо от китайски телефон със същите характеристики. Колкото и да се опитват тези марки да унищожат iPhone-а, няма да сполучат, защото в Русия има място само за един убиец на iPhone. Марина, я вот принесла свой iPhone. Он мне нафиг не нужен. Будем бомбить по ним. И пусть народ Америки посмотрит, что мы можем с ними сделать. С их продукцией. Да, с их продукцией. Да, с этой продукцией. Давайте, девочки. Вообще. Айфончики полетели. Това да се стремиш да правиш нещо смислено в интернет и същевременно с това да се издържаш е ежедневно предизвикателство. Ако искаш да ми е малко по-лесно и малко по-мотивирано, ето начините за дарение. Известно, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. На трето място в нашата класация поставяме руските неудачни автомобили, защото неудачеството има много проявления и не можем само така да се ограничим с китайски роботи в чурапогашници. Още от време оно, съветските марки за коли са били синоним за бавност, неудобство и картоненост. Лада и Москвич все пак продължават с някакви много спорни опити да покажат доминация, ма как да стане, братко. Още в предишния клип, например, показах как шефът на най-големия руски производител АвтоВАЗ се запъна и не успя да запали новата Лада Аура. Добре, че в последствие с бърникане под капака Хеля Ладата тръгва, но усещането за неудачество остава. Браво, браво, айде сега едно менче с вода, бяла роза и малко Филип Киркоров и идилията е пълна. Моделът Аура, разбира се, че е с китайски компоненти, струва 25 000 долара. В първите моменти след инвазията в Украина АвтоВАЗ решава да създава нови лади без такива регресивни компоненти като ERBC, ABS, ASP системи. Такива неща е. Въобще, за какво сте тия работи? Липсата на въздушни възглавници се компенсира с мек волан. Модерните волани с 3 спици на Лада е 4 спицов от 90-те години. Обосновано е с това, че мекът волан ще предизвика по-малко травми при сблъсък. Защо обаче така просто не сложат ербеци? Може би защото усещам едно неудачество във въздуха и въпреки това големи претенции. Нещо. И ми ще будем кормити Европу и Америка. Всъщност, руснаците имат традиции в авто не паленето. Преди 12 години самият Путин не успява да запали Лада Гранта, който модел не случайно се римува с стара кранта и стара чанта. Руският звяр обаче все пак тръгва. Той кога ще се случи с Hyundai, а? Няма да питам. Кога ще се случи с BMW? Пак няма да питам. Продължаваме с УАЗ Патриот. Силно се съмнявам, че сте чували за тази марка, въпреки че се продава и в България, в сайт с правописни грешки. Там в секцията как се движи колата има две полета. На пътя и в градът. Градът щеше да е с пълен член, ако вършеше някое действие, когато е в него, значи не върши и трябва да е в града. Та ти ако не можеш един сайт да направиш като хората, не знам как би успял да направиш цяла кола.
Не че нещо. Руската марка Last Patriot се използва от въоръжените сили на Русия, Беларус, Украина, Сърбия, Никарагуа, както и от полицията на Русия и Украина. Руснаците обаче винаги са крачка напред във времето. И пред другите народи. И миналата година LAS започна производство на модели без ABS система. Според мен това са само едни такива отживелици за някакви разглезени джендърчета. С оглед на задълбочаващата се криза в Русия и отсъствието на световни доставчици в руския пазар, допускам на новия LAS Patriot до година да му махнат и двигателя и да му сложат дупки така по ходовата част, да си го задвижваш сам като семейство Флинстоун. Аз като една горда, буржуазна, отрепка и враг на народа, отново намерих кадри от преди 7 години, които демонстрират поредното ювелирно изпълнение на модел на LAS, при който самият Путин дори не натиска копче, за да го отвори. Той го отваря само с поглед. Изключително юзер-френдли хардуер от Mother Russia. Продължаваме с подмосковското бижу, кошмарът на бентлитата и първи избор на всички турбогазари и дубайски шейхове Москвич. 2022 Рено напуска руския пазар заради военната агресия в Украина и заводът им в Москва официално се преименува на Московски автомобилен завод Москвич. Браво, само това не съм очаквал от тебе. Руснаците тръгват да възраждат този призрак от миналото, но тъй като отново нямат половината части, разчитат на Китай и новият Москвич 3 е всъщност китайски автомобил Jack GS4, който се доставя почти готов от Китай в Русия. И дори да внесеш обаче почти готов автомобил, винаги можеш да объркаш нещо. Първите 86 продадени москвичи са върнати обратно в завода, тъй като са открити множество грешки в софтуера и русификацията на менюто от китайски. Значи, ако ми покажете един фен на Путин в България, който би си купил руска, а не немска или корейска кола, директно се мятам от прозореца като руски олигарх. Те останалите модели цъфнали тавързали, доказали се на запад, на изток, как да не тръгнеш просто да правиш и електромобили. Китайски електромобили. Например, ето го електрическия Москвич 3 и ето го китайския Сехол X4. Определено руснаците само са се вдъхновили от модела. Така, иначе коренно различна машина. Само това като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Аз лично имам един много по-вдъхновяващ руски модел кола, който буди страхопочитание в мен. През 2018 на изложението край Москва Армия 2018, на което 4 години по-късно вече видяхме китайския робот с чорапогашник, концернът Калашников, известен предимно с АК-47 и по-рядко с други неща, показват електромобил модел CF1. Пичове, затайте дъх, идва краят на Тесла. Това лично за мен е някаква шега и не само за мен, между другото, защото от изложението на сам този модел не се е показвал нито веднъж отново в публичното пространство. Допускам, че е заради сериозната прилика на модела с син кашон. Оставайки на военна вълна, споменаваме и руския танк Т-14 от платформата Армата. Т-14 е танк за войната на бъдещето. Т-14 е единственият в света танк от трето след военно поколение. Т-14 е предназначен за действия в непосредствена близост до врага. Т-14 е представен за първи път на парада на победата в Москва през 2015. Тихата танкова мъка, плавно преминаваме към руската въздушна мъка. Сухой Суперджет 100 е руски пътнически самолет, който през 2020 достига до главозамайващите
нула международни поръчки. Това е поредният руски продукт, който не е и малко конкурентоспособен на световния пазар и допускам, че има взаимовръзка с двете сериозни авиокатастрофи на същия модел през 2012 и 2019 година с общо 96 загинали пътници на борда. Отново давам факти, отново ми става неудобно, че казвам истината. Чакай, че сега ги зачесахме наистина. Руската балистична ракета Булава, която би трябвало да води руските ядрени сили, е пълна с технически неисправности, конструктивни и производствени дефекти. Освен, че понякога сама си гърми във въздуха. Понякога се връща и като бумеранг. Дълбоко вярваме обаче, че това е просто някакво лошо стечение на обстоятелствата и няма абсолютно никаква взаимовръзка с качеството на руската продукция. Уви, колкото по-нависоко отиваме, толкова по-големи стават неудачите. И нашият първенец по неудачество е руският космически апарат Луна-25, който трябваше да може да отстрани предишни неуспехи, но уви и той фейлна и се разби в Луната. Апаратът е започнал да се върти неконтролируемо в лунната орбита. Моята теория обаче не е, че това е някаква поредна техническа неисправност. Напротив, това най-вероятно са американски вещици, които са дупчили през цялото време руски вудокукли на космически ракети. И както знаем, броени дни след неуспеха на Русия, Индия стана първата страна в историята, кацнала на южния полюс на Луната. Та така, пичове, да беше единичен случай, да не бях правил видео. Да бяха малко по-скромнички руснаците, да не бях правил видео. Уви, явно трябва да се продължи с развенчаването на митове, барем дойде акъла на някои жертви на дезинформацията у нас. Нашата общност в Телеграм, ето сега това е супер успешен руски продукт, на черното не мога да кажа бяло, се разраства все повече. Ако искате зона свободна от дезинформация и копейки и пълна с хора, които ама наистина милеят за всичко, което се случва у нас, сканирай QR кода и добре дошъл. В първата част на септември се завръща и поредицата Тука е така, която беше в почивка поради лятната ваканция на депутатите. Отново зачесваме най-актуалните събития и аз, и групата Тука е така в Телеграм ще бъдем непреклонни към нередностите у нас. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, смисъл има. Чао!